Аз тук съм, ти готов ли си за мене? Тук съм, ти готов ли си за мене? Искаш ли аз и ти, без много въпроси? Само ми кажи, тук за мене ти готов ли си? Какво ще правиме, когато имаме това, което искаме? Ще се намериме, без да се търсиме, кой, къде, защо. Ще съм момичето, което си мечтал да познаваш, да имаш, с мен да спираш да дишаш. Ще те накарам само мен да обичаш, само мен да желаеш, докато осъзнаеш.